Здравейте, вие гледате Music Space TV. Тук при мен са групата GoX. Здравейте, момчета, как сте? Здрасти, супер сме, много яко настроение. Какво ново се случва при вас? С какво ще се похвалите? Ами всъщност имаме така една много добра новина, защото сега всъщност почваме работа по албум. Ще издадем албум скоро време. Надявам се началото на другата година да е готов и да зарадваме феновете си. Това е дебютен албум, предполагам? Да, дебютен албум. Преди него мислиме, имаме план да пуснем едно парче от него с клип, но това е пак изненада. Добре, къде могат да ви гледат хората? Скоро имате ли участие някъде в София? Ами всичко мога да се види във Facebook страницата ни, ще имаме и сайт скоро, надяваме се, информацията в интернет, знаете, че е най-разпространена. Добре, а как мина лятото? Свирихте ли на някъде? Бяхте ли участници на някой концерт? О, лятото? Ами току-що се върнахме от Балкански младежки фестивал, то това е по-скоро към есента, но все пак нека го пишем към лятото. Иначе като цяло повече се подготвяхме за предстоящия запис на албума горе-долу с нашите приятели от La Viva Studio. И това беше горе-долу лятото за нас. Тук там е някой почивчица и това е. Да, почивчица. Във Варна свирихме в началото на лятото. Нямаше много свиране това лято за нас, но все пак трябваше по-голяма подготовка за албума. А самия албум колко парчета ще включва? Колко са планирани? Планирано е да бъдат 11 или 12 парчета. Добре, да разкажете нещо друго, което сме пропуснали да ви питаме, нещо интересно при вас. Трябва да представим Ники. Да, всъщност. Ники на клавири. Да, Ники съм аз, взех клавишната секция в GoWeek. Да, това е... Скоро и... Да, официално вече член. Как се чувстваш в групата? Намери ли си мястото вече? Ами да, то винаги отдавна е било, но вече официално така и с предстоящите проекти всичко започваме да действаме. Така. Важното е да има музика. Да, така, определено. Важно е и вие да продължавате да гледате Music Space TV. Това бяха групата GoWeek.